в емисията ще видите. Бургазлият е Цанко Цанков с нов световен рекорд за 12-часово плуване. До 2 месеца е готова зоната за отдих до крепостта Русокастро. България няма да допусне недостиг на лични предпазни средства. Добър вечер! Вие гледате новините на телевизия канал 0. Аз съм Светла Факирчева. Бургас има своя световен рекордьор и това е Цанко Цанков. Младият пловец не само изпълни целта си да подобри постижението от 41 200 метра на словенеца Мартин Стрел от 1998 година, но го направи по безапелационен начин. Той преплува това разстояние 2 часа и 12 минути преди изтичането на времето от 12 часа. Време! 50 км и 600 метра. Това е новият световен рекорд за непрекъснато 12-часово плуване в 50 метров басейн. Зад него стоят имената на Цанко Цанков и Бургас. Жегата и слънцето не попречиха на Цанко в устрема му към успешният финал. Ами усещането беше уникално. Успях да постигна така много по-добро постижение, отколкото предварително бях планирал. И мисля, че причината за това е именно огромната подкрепа, която усетих както от публиката, така и от тези близо до 250 деца и участници, които бяха заедно с мен. Взето от средата на дистанцията, вече човек започва да работи на предела на своите възможности и отвъд този предел. На спортното шоу присъстваха майката на Цанко Цанков, както и неговата първа треньорка в плуването, Златка Гайдарова. Крайно съм щастлива с което направи и горда, че всичко постигна сам този път. Абсолютно сам се подготви и това, което се постави за цел, действително го изпълни. Изключително съм щастлива и доволна, че имам възможността да присъствам на поредния невероятен успех на Цанко. Той винаги от много малък е показвал голяма воля и бил много амбициозен. Кметът на община Бургас Димитър Николов също бе от първите, които поздрави бургаският световен рекордьор. Той заяви, че винаги е вярвал в успеха на Цанко. Кой е герой? Цанко е герой. Вярвахме в него в самото начало. Още с първи опит да подобри рекорда за преплуване на бургаския залив. Обичаме го и наистина много се гордеем. Истински бургазлия със силен дух и много така коражно желая и смело за напред. Повече от 200 деца от всички бургаски клубове станаха съпричастни към маратона, като плуваха паралелно в съседните коридори на басейн Флора. Като знаете, град Бургас е града с най-добре развитата плувна инфраструктура в цяла България. И това е причината, поради която ние се надяваме да имаме много бъдещи шампиони именно в плуването. И много развълнувана се чувствам за постижението на Цанко. Много се радвам, че той ще постигне този световен успех. Това, нали, е световен рекорд. Бих искал. Така бих се гордял със себе си. Стотици бургазли изпълниха до краен предел зрителските места в плувен комплекс Флора, за да аплодират своя любимец. До 2 месеца зоната за отдих, която се изгражда в подножието на крепостта Русокастро, ще бъде открита. В момента там текат активни строителни дейности. Идеята на зоната е туристите, които посещават историческият обект, да могат да има къде да отседнат, да пият чаша кафе и да отдъхнат. В подножието на крепостта Русокастро се изграждат открита класна стая, тренировъчна площадка, амфитеатрално поставяне на седалки, пейки за посетителите, детска площадка. Зона за стрелба с лък, зона за стрелба за скално катерене. И тук ще има екскурзовод, който и зона за отдих, нали? Детска площадка, нали? Също
просто посетителите на крепостта, когато идват, нали, могат да се отдъхнат тук, децата да си играят. Една от големите атракции за малки и големи ще бъде омаленият модел на крепостта в нейният разцвет. Когато отидат на крепостта, нали, хората и видят разкопките, те не могат да придобият, няма да могат да придобият представа за величието, защото това е 52 декара крепост, където една част от стените ги няма. А тук точно това ще бъде, нали, тая, като почните, това да видят мащабно крепостта, какво е представлявала, нали, да придобиеш вид. Заниманията с стрелите, нали, катеренето, скалното и така нататък. Това всичко се вписва в крепостта, нали, в нейния първичен, нали, такъв вид и живот на хората в крепостта. До зоната за отдих в най-скоро време ще бъде доставен ток и вода и на по-късен етап там ще бъде изградено и заведение за туристите. От община Камено заявиха, че тя ще бъде строго охранявана. Продължават разкопките на крепостта Русокастро. За пореден път те са финансирани от община Камено и Министерство на културата. Целта на археолозите е да се разкрие най-високата част на крепостта, където се намира замъка. На това място се е намирал голям средновековен град, който се е простирал на площ от 52 декара. Това е българска крепост, изградена през първата половина на 13 век от българските царе от династията Асеневци. Най-горе, където сме в момента, в най-високата част, в момента разкриваме нещо, което в България в този момент не може, сега не може да се види. Това е единствената открита до този момент шестоъгълна кула, донжон, както са известни в западната литература, ние го наричаме владетелска кула по-скоро. Тя е шестоъгълна по план, с много големи размери, дълга е 16 и широка 11,50 метра. Тя е опожарена, това е важното, най-вероятно след някоя битка е опожарена. Археолозите твърдят, че кулата е била изключително красива, построена от прецизно изделани каменни блокове. Привлекли интереса на местното население, вероятно много скоро след напускането на крепостта и в крайна сметка този донжон, който е бил между 15 и 20 метра висок, в момента от него е останала височина не повече от 1 метър, като абсолютно всички лицеви камъни, квадрите са взети с изключение на 6 на 7. Самият средновековен замък в Русокастро е имал казарма, водохранилище, вътрешен двор и владетелската кула. Това, което за нас е показателно, това е, че през 14 век всичкият материал, който намираме като монети, като други находки, това са монети на българските царе, на цар Тодор Светослав, на цар Иван Александър. Имаме подозрение, че имаме няколко монети на цар Иван Шишман, но това все още е в сферата на хипотези. Проучванията в крепостта Русокастро продължават. Целта е да бъде разкрита най-северната част на замъка, след което той да бъде предаден за консервация и реставрация. Българският участник в Евровизия Виктория и още звезди от популярния музикален формат зарадваха бургазли и гостите на града с голям концерт на открита сцена Охлюва. Концертът е част от творчески лагер, в който екип от 25 музиканти, продуценти, композитори и текстописци работят по създаването на нови песни за предстоящото издание на Евровизия в Ротердам през 2021 година. За телевизия Канал 0 българският участник в Евровизия Виктория сподели, че морето винаги я вдъхновява и се надява и този път песента, която подготвя за конкурса, да има същият успех като първата. Напрежението мисля, че е по-голямо, честно казано, тази година, тъй като вече като си стигнал до едно добро ниво, ако мога така да го кажа, и хората са ти дигнали по-нависоко и те очакват от тебе да излезеш с нещо още по-добро. Ние в залозите България беше на първо място, което е доста голяма топка, ако мога така да го кажа, и е доста трудно да създадеш нещо по-голямо и по-добро, защото песента ни за Евровизия тази година стана много случайно. Тя не беше предвидена точно за там. Ние просто събрахме, написахме я и така се случи, че това се оказа песента за Евровизия. Надявам се и тази година така да стане. Виктория сподели, че 10-дневният лагер е помогнал на участниците да се опознаят и станат приятели.
Не ги приемам като конкуренти, тъй като за мен музиката не се измерва в това, кое е по-добро, кое не е по-добро. Музиката си е музика и тя се прави и създава, за да ти топли душата и да ти е хубаво, да ти носи някаква емоция. В концерта участие взеха и новоизгряващите български изпълнители Тино и Йоана Сашева. Държавата няма да допусне да се стигне до недостиг на лични предпазни средства и медицински консумативи. Това заявиха от Здравното министерство. За тази цел се гарантира резерв поне за 3 месеца напред. В складовата база на БЧК постъпват всички дарения за борбата с коронавируса. Сред тях са лични предпазни средства, медицински консумативи, както и болнична апаратура. Там са и най-новите респиратори, които са дарения за държавата ни от Китай. Те са 50 на брой и ще бъдат разпределени между лечебните заведения у нас. А здравните власти уверяват, че сме подготвени да се справим с епидемията. Защитни облекла за еднократна и многократна употреба, предпазни шлемови очила, маски, калцуни и дезинфектанти. Това са част от консумативите, които се съхраняват в националната складова база на БЧК. Базата на БЧК се съхраняват не само даренията за Червения кръст, но и за Здравното министерство. До момента благотворителна кампания на БЧК е събрала дарение на стойност над 1 милион лева. През март кампания започна и Здравното министерство, по чиято сметка вече са натрупани около 5 милиона лева. Дарителската кампания на Здравното министерство, както и тази на Българския червен кръст, продължава и в следващите месеци. Торонто обяви, че ще модернизира своя парк от линейки с соларни панели и хибридни електрически двигатели. По този начин ще намали замърсяването в най-големия град в Канада. Федералното правителство, което си постави национална цел за намаляване на въглеродните емисии с 30% под нивата от 2005 до 2030 година, съгласно Парижкото споразумение, е предвидело 1,1 милиона канадски долара за подобренията. Парите ще бъдат използвани за инсталиране на слънчеви панели на покривите на 215 линейки и ще бъдат купени 60 електрически двигателя, захранващи критична медицинска апаратура в превозните средства. Освен това ще бъде финансирано плащането за хибридно електрическо задвижване в повече от 100 линейки, за да се спести гориво и да бъдат намалени емисиите, общ еквивалент на премахването на около 2900 автомобила от пътищата за една година. Близо 90 домакинства в Бургас ще се отопляват екологично още тази зима, след като печките им на твърдо гориво се заменят безплатно с алтернативни отоплителни устройства. Част от уредите вече са доставени в жилищата в изпълнение на пилотната фаза на интегрирания проект по програма LIFE. Безплатна подмяна на печки по проекта се предвижда за общо 1994 домакинства до 2024 година. По друг проект, спечелен от общината, това е заложено и за 2280 домакинства в квартал Долно Езерово. Онлайн търговията отбеляза 100% ръст през март и април, месеците, когато у нас бе наложена карантина. Логично, тогава намаля и физическото използване на пари, заявиха и от Асоциацията за защита на потребителите. Пандемията премести живота ни в къщи, което наложи купуването на повече техника. Това доведе до завишено търсене онлайн на лаптопи, таблети, монитори, принтери, камери. От друга страна има спад в купуването на дрехи, авточасти, самолетни билети и пътувания, като е налице 70-80% намаление в продажбите. По данни на една от водещите компании за потребителско кредитиране в страната, поисканите кредити за подобни стоки у нас са били с 23% повече само за първата половина от годината. Отделно пък има 50% ръст на заявленията за финансиране на покупки на лаптопи. Международен екип от учени са открили 30 нови вида безгръбначни животни в дълбоките води около Галапагос, съобщиха властите на еквадорския архипелаг. Изследването е проведено на 3400 метра дълбочина с съвместните усилия на учени от различни области, които са използвали високотехнологично оборудване с дистанционно управление, което щади околната среда. Сред непознатите досега безгръбначни морски обитатели са 4 вида клякащи омари, змиевидна морска звезда, 11 водни гъби, един вид гигантски полипен корал, 10 бамбукови корали и още 3 вида прикрепени корали.
Галапагоският архипелаг и околните води са едно от най-значимите места за изучаване на екосистемите и биоразнообразието на планетата. Именно там и Чарлз Дарвин е извършвал своите наблюдения, работейки върху своята теория за еволюцията на видовете. За сега едни от най-непознатите зони за човека на Земята са дълбините на океана, затова и учените продължават със своите изследвания в подводния свят, който Дарвин не е имал възможност да изучава. Семейството на ламите в зоопарк Бургас се увеличи с още едно бебе. На бял свят се появи красиво момченце, което все още няма име. Тази година населението на зоопарк Бургас нарасна устойчиво, което показва, че животните се чувстват тук прекрасно и са добре обгрижени. От пролетта насам там се родиха или излюпиха муфлонче, още една лама, алпака, лемурчета, мини козички, носати мечета, бяло еленче, лопатар, бели кенгура, паунчета, щрауси, нанду и други. Така се разделяме. Приятна и спокойна вечер с програмата на Канал 0.